Достойно есть Яково истину. Блажите тя, Богородицу, присно блаженную и Господи, Боже мой, който си създал всички ангелски чинове и безплътни сили, който си разперил небето и основал земята и всичко, що съществува, си привел от небитие в битие, който винаги слушаш онези, които изпълняват волята ти и се боят от тебе и спазват заповедите ти. Чуй моята молитва и запази вярното си стадо, при което беше оставил на служба мене, неспособния и недостоен твой раб. Избави го от безбожната и поганска злоба на тези, които те хулят. Погуби триезичната ерес и направи много да порасне църквата ти. Обедини всички в единодушие и създай изредни люде, които да мислят еднакво за твоята истинска вяра и право изповедание, и вдъхни в сърцата им словото на осиновението си. Ако си приел нас недостойните да проповядваме Евангелието на Твоя Христос, които залягаме в добри дела и които вършим угодно за Тебе, Твой дар е, които ни беше предал като Твой, предаваме на Тебе. Вкарвай ги в ред с крепката си десница и ги покрий с покрова на крилете си, да всички да хвалят и славят името Ти. Отца, Син и Светия Дух.